Световният шампион по бокс Детелин Далаклиев, състезателката по художествена гимнастика Мариана Стоименова, както и бадминтонистката Линда Зейчери, спечелиха приза за спортисти номер 1 в студентския клуб за изминаващата година. В този клуб и ми помогнаха за всичко, и в лоши моменти, и в добри, на президента на клуба по бокс Валентин Давидов, на двамата треньори Бойко Карабоев и на Марин Чонгов, че бяха с мен, помогнаха ми, когато бях контузен. За мен е една огромна чест първото. Просто истината е, че изобщо не го очаквах, защото цялата година беше много, всичко беше особено сложно. И това е един страхотен край, наистина, на годината. За най-добър отбор бе избран тимът по естетическа гимнастика, а Елена Духова, която е наставничка на този ансамбъл, бе отличена за треньор на годината. Сред официалните гости на церемонията беше и заместник-министърът на спорта Иван Ценов.